Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра отново ще играем Doors 2 и ще се опитаме да минем играта. Така, научихме си урока от предният път, да видим дали сега ще успеем да оцелем. Ела тук, Сладур. Не знам какво сме научили, но не, аз скоро ще умрам. Не, Ще те блокирам, бе! Трябва. Защо ме напич тоя асансьор, бе, човек, бе? Е, не ми казвай, че ти почна. Ми почната, точно последната секунда ми каза да изляза. Еми не видях, че не е сменено. Разбира се, ако желаете още на Doors, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И го направете наистина, защото гледам, че ви мързи да лайквате, така че действайте. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега вече наистина да започваме. Влизай при мене. Помниш миналия път или не помниш, не знам, но имаш 15 секунди, 14. Добре. Абе, пич, спокойно, излиза си отдолу, спокойно. А така. Айде да видим какво ще направим. Разбрахме, че няма нужда да се жертваш, когато отидем при фигурата. Но има нужда да се жертвам, като се появи зеления, защото не знам как ще го оцелем. Еми... Ще го караме на молитви да не се покаже никога. Мале, да, това ще бъде наистина малко на късмет. Амбаш. Така, ще купуваме ли нещо? Ти си купувай. Никой не те е спрял. Добре. Ето тези айде, неща ще купя. Бутона. Купих си Hands Free Light. Да майнис. Радвам се за теб. Приятно виждам. След като минем един път мините... Какво? Ами, препоръчвам да се опитаме да минем цялата игра. Ето не е ли цялата игра да миниш мините? Имам предвид по... имам предвид заедно. С... първата част и не спираме към втората. Ето е втора част ли има? Това е втората част. Това ти разправям. А, ти имаш предвид, че от стария мод на към този да минем и да го минем всичко заедно. Да. Сега. Тук си изтървал нещо. Батерия. Там ето бе! Е, защо не ми дава да я взема тая батерия? Като реално... Брадни, аз ще опитам. Айде бе, ама аз имам такова! То трябва фенера да се вкара. Не ми дава да я взема. А не, не ми шо... Ами ти не го натискаш готово, готово. Мръдни, не, си просто мишката, нещо бъгна. Не, не беше тъгнало, трябваше да се мръднеш мишката нагоре, малко над батерията да гледаш. А тук има няма, не, няма нищо. Айде, слагай. Аз го сложих моето. Още едно ни трябва. Да, аз го взех, идвам. Нали знаеш, че само един е нужно да сложи. Да. Между другото, когато бягаме от тония, дето ни гони, там ще се налага и да скачаме. По-трудно е от първата част. Ако така... скачането е със спейс, нямаме проблем. Предполагам. Така, отворих това нещо. Кое отвори? Асансьора ли? Това пред нас. А, то това май не е асансьор, това си е просто преграда. Идвай. Давай, натискай. Дам бърдам. И давай да не ръшваме да внимаваме, защото... Айде. 101. Тук в началото мога да не бързаме. Надясно. Съткът ми още от сега, не го ли е срам? Такова е, зави. Натисни онова. Чакай, разглеждам. Какво да натисна? Ръчката. Днес. Защо? Така още лутвам. Тук има някакви скрити неща, бе. Чакай малко. Мале... Бе, как е възможно да има толкова много шкафове и абсолютно нищо в тях? Ето. Защото не отидох аз. Айде, каручката. Бум. Леко да не изпуснем нещо, само защото мога да има много важни работи. Да. Ако... да. Чакай, ти не каза ли, че си започнал със светлинка? Когато ти е закачена още в... на тебе. Смисъл в началото. Да, аз си купих нещата. Аз си купих фенер, който и имаше фенер. Постоянно. Да. И не ми даде фенера. Как да ти го дам на тебе, бе, ут? В смисъл аз си го купих. А, добре, защото аз това те питам. Купих си го? Защото помисля, че си го намерил дело. Не. Давай, вдигай. Ти не можеш ли? Как ще намеря фенер на първата част? Това трябва да съм бак. Възможно аз съм намирал на старата игра. Тук може вече... Нападна ме, бел покук! Помощ! Помощ, Василе! Е, абе, помогни! Как да... Готово. Е, е, е. Ми взеде половината хелт.
Ми трябва да гледаме към таваните. Ей, изех запалка без дискам! Съжалявам. Намери генератор. А, не, това е стария генератор. Общо това е черен ми скочи. Непрекъснато гледай нагоре вече, не надолу. Аз нищо не мога да успея. Тук открих нещо интересно. Обаче ме е страх да мина. Могли ли са това? Аз ще мина. Няма проблеми. Намерих ножици. Отрежи това, отрежи това, отрежи това, отрежи това. Виж. Чакай, че ме гледат, къде са? Аха. Браво, бе, голям! Това е голям фенер, браво, браво, браво. Браво, супер. Найс. Още едни ножици. Еми, то хубаво, ама... Мари, и кое е това? Вземи го. Чакай, отвори следващата врата. Везимам глас тогава. Да не куцам още някакви неща. Не. Взех много такива... флеари. Айди, бей! Чакай, не знам къде си. Ето, ето. На дясно. Внимавай, че на тавана да няма такова. Да, аз вече гледам нагоре. Какво защо влезе? Не съм. Нещо тук имаше. Нещо дръмна. Да, лампичка. Не. О, лепека, точно това пет ми трябваше. Трябва ми още лепенка. Батерия за тебе. Искаш ли? Чакай, ето ти лепенка. А, можеш? Заповядай. Аз това си го купих. Чуна гадина ми изяде цялата душа. Тогава ще взема батерията. Пари... Ти ня искаш. Давай напред. Пари, тук има. Економика да има ми. Има такова на тавара, да знаеш. Не, няма. При мен няма. Явно по всеки има различно. Ето го, ето го. Чакай. Искам да му светна да видим дали ще го таковам. Аре бе. То с някакъв лазер. Пичи, ти не мърдаш, ти бъгна. Не, това не може да го таковам. Май само с лазер. А, не бе, не, заслепих го. Аре, идвай. Силе, какво правиш? Идвай, напред. И при мен не мърдаш, май бъгна нещо. Е, добре, аз съм напред. Той при мен е бъгваш, телепортираш се. Не мога да отворя стата, да, нещо ми е фризнало. Еми... Айде... Ти си ходиш на едно място, не мога да мина на следващата стая, май не, та ми спря за малко. На мене ти ходиш. На мене ти ходиш. Значи... Не от мене, сами. Не бе, аз си отварям вратите. Иначе не знам. Айде, мале, аз вече знам! Защо сега става, Софийския интернет. Няма проблеми, като е отговор с те. Кво каза? Шуме. Брат, прекъсваш ми ужасно. Аз си мислех, че от Дискорда, ама явно е от интернета ти. О, не. Ай. Това ме изяде. Аре бе, бате бе, да... Пу, бе. Замина. Welcome to Sofia. Никога не съм имал проблеми, освен когато съм говорил с тебе. И предния път, когато нямах интерес за няколко седмици. За няколко седмици? Ми да, не можеха да го оправят. 108, еми освен да ти споделя да ми помагаш. Известно ми, да, ще трябва. Нямам проблеми с нета. Е, прекъсваше ми до сега. Еми, не знам как ти е точно като... Стана нещо черно. Кво? Кво се случва? Майко мила. Ясно към от това. Какво? Ми хареша споделения ти до копа. Леле, баси. Това е затворено. Добре. Това е най-интересният ден на монстъра. Айде. Салам алейкум. Добре, защо има Сингапур? Какво? Ених сервера на Сингапур. Тръгна пак. Ми сам си вас. Мари, не думай, поне има много шкафове. Брат, те са прекалили с шкафовете в тая версия. Казвам ти. В смисъл, говори от към... Не се оплаквай да имаш много неща. Охо! Колко различни вида фенерки ще има в тази игра? Бате, не питай, той има 15 милиона светлини. Пак казвам, добавили са според мен някои неща в излишък. Като е това нещо да го лутвам 15 часа. Поне да слагаха някакви работи. Гледай, нищо. 108. Ола, тука преди нямаше ли оният звер? Да, но ти минаваше отгоре.
Ето ще се кача горе. О, не. Мигна, мигна. Чакай още, не бързай. Идва. Давай. Така. Добре, че не е зеленко. Да бе, ама то... Да, ето ме сам. Гледай сега. Това фенер го пускам и мога да си... Това е най-отвратителният фенер. Каква му е целта? Та е слаб просто. Не, да не го държа в ръка. Да имам свободна ръка. Направих грешка, че ти взех голямата фенерка. Трябваше да ти оставя. Ти ножиците ми взе между другото, защото имаш още съм доцен. Пич, откъде да знам? Знам какво да направя. Помни ми стаите 110. Добре. Отгоре има. Чудовище, внимай. Чакай, да, чу го. Съм към 111. А, батерийка. Трябва да го избереш. Това ще бъде бавно, но не е невъзможно. Да бе, чувам го, ама не го виждам. Ето го. Имаше в ляво кутия, която не отвори. Са надясно. Още батерия. После ще я взема. О! Дъска ти. Пс. Още един път, Василе. Няма бе, брат. Няма бе, луд, споко. Засем. Така. Вау. Мале, разбирам те, да знаеш. Ей, батерията си забравих, нищо за една батерия, няма да се връщам. Той има. А пък и съм сам, има толкова много неща, които мога да взимам. Той 12, какви са тия стаи, бе? О, не. Оу. Той не мога да дойде горе, така че споко. What the fuck? Бутни го още един път, рекошира. Няма ли да разгледаш? 19... О, кючета. Абе, чай това да го изключаме, тук е светло. Какво ухъбя? То ще го бушулираме сега, 114. Опа, нещо идва май. Не. 115 къде е? Просто той ръмжи още. На другата страна. Безполезен. Батерия. Фенер. Ето насам. Да. Мале, 3 часа отваря. Къде бе? Мале, да, само букуци. Да, само букуци ми дава. Една ножичка не ма да ти даде. Ето, ножиците са си в... Оле, земетресение. Това означава, че ще дойде... Оле, чудовище! Май ще дойде отпред, така че... Близи! Давай, споко! Мале... Защо дойде от тази страна? Еми, явно вече мога да идват и отпред. Там... 117 гоним. Шипове? Пак такова, може би ще има ножица този път. За тебе, сътка, чубо. Не, това беше някъде зад мене. А ще угасна, бе? Защо изгасна така странно? I don't know. Добре, просто става с нищо. Ай, това не са шипове, това е трева, бе, луд. Към 117. Най-добрите на трева, които съм виждал. Да! Пеперуди! Ай, тя, признавам си, стресаха, бе. Нали? Да, привлича ги... Нещо, бе! Съд. Оу, what the fuck? Мале, казах ти, че е псътна. Василе, нещо се влачи отпред, човек. Май са просто мухички. Да. Як върли флер? О, в дупките сигурно е това чудовище. Брат, ама тук има яйца. Ще има поколение. Чай да фърлят, че така или иначе имам 15 000 такива. Я искам да видя долу в дупката какво има. Ама тия мухи до кокаса, бе! Това е много лошо. 119. Не държа пак, моля.
Мисля, че ще умреш, ако вземеш запалката. Чакай. Добре, чист въздух. Чист въздух, седно съм на 7-те руски езера. Така се чувствам. Чудесно, взимай. Вземи тази лепенка. Вземи флеера, човек. Вземи ги всички флеери. Къде флеер видя, бе? Няма. В кутията има. А, what? Как па го видя? 120. А, лепенка, супер. Ех, играта как те храни. Пиу. Е, да ме храни. Заслужавам. Оня не го чух. Така. А, на те игра. Боц. Флеер. Флеер, бат... Не влизай още. Не бе, той не може. А, лад, този път е до тук. Буба, лази, нещо тражи. Той машите на вас, и да ти кажа. Не, директно го ръшвам. Съгласен съм, тъпо е да стоиш. Така... Сега бяхме тука, нали? 122. Изи пизи, лемън сквизи. Това е лошо, бягай със светлините. Е, гледай назад. 123. Е, вау. Добре. Много флери, 10. Нека има флери. Аз ще му фърля на това да му е светло. Така. Сега. Нещо мигна. Да, ще дойде чудовище. Кой ще дойде? Тук поне имаш няколко гардероба. Да, той е обикновения. Мале, удря направо. Тя обаче ми щупи лампите, а не работят. Излишно рано, така ли късно влизаш? То, аз до коя бях стигнал, бе? 24 май. Наааа! Да, на 24-та. Ама аз си мислех, че друго ми каза, бе! Че... Ох, аз... Казах ти, че сега сме на 24-та. Да, че в момента сме на 24-та. Мисля, че разбирам, да, разбирам какво си. Разбирам те, какво си помислил, че съм ти казал ясно. Следващия път ще ти кажа, в момента си в 23-та. Да, това трябваше да кажеш. Или просто влез в 24-та, примерно. Нищо, поне имам хилове. Къде сме в момента? 24-та. Давайте към 25-та. Апартамента. Мале, то фенер, твое банално шит. Да. Тук нещо дръна. А моя беше голям, светеше цялата стая. Не е ли по-добре да фръш флери просто? Не, трябва да си ги пазя за мухите. Пиу. Ама тоя гасте, бе, пак ти китайския буклук. Ми да, бе, то целта му е да е шит. А, тука сега силно ще трябва да поставям... Да един голям. Не. Добре, знаеш какво, малко ще ги разсвърлям, защото така или иначе... Не, бе. Така или иначе има. Поне да не хабим. Айде, винаги като намериш, хвърли поне един. Аха! Айде, да, направо. Казах ти, навсякъде са. Ехе, колко още кутийки има. Да. Отидми кутиите първо. Батерия. Че там са хубавите работи, другите не те интересуват. Чай, трябва ми хил, брат, че... Мога да намериш голям фенер хубав. Трябва ми погледни хил. Погледни отгоре, не забравяй, че отгоре се спамват. И тук имаш то, нещо. То се чува звук спокойно. А. Всеки път като има... мега много и не се чува при мен. Ето... А това шкафа е закриене. Добре, слизаме. Не мисля, че някой мога да убие там горе. Шкафа е за лут. Оле, аре бе, няма ли някой хил? Е, да, на обратно има кутии. Вау. Пъса. Няма. Краката провери. Няма бе лут. Пич, някой път са на краката, бе. Ето. Не е 125-та, нали? Или 125-та? Един път е хапа 125-та, сега си на 125-та. Сигурен ли си? Не знам какво има. Да. Да, окей. Лад, аз малко се дезориентирам, ама... Лечи ти, ходиш като пиян. Светлина. Добре, сега кажи ми какво е това, бе, брат. Това е гардероб симулатор. Да.
Пак ти казвам, твърде много гардероби са набърхали. Хвърли фенер в страта да не хабиш фенера, бе. Абе, не бе, трябва ми... Предпочитам... това. Е, сега нещо стана. Имаш и кутия. Трябваше да бързаш. Можеше да има хубаво нещо. Чакай, какво се случва? Чакай, този е гаден. Ага, трябва напред-назад да ходиш. Да, трябва да мина цялата стая сега. Този от гадните. Това не е гадно, лесно е. Телепортация. Трябва да ма малко се дезориентирам. Майде обратно да обърнеш по-бързо, а? Братчето ми! Сега наляво или надясно? Ходи напред-назад, спокойно. Давай, сега ще се щупи това и... не... Добре, давай сега ти момент. Стаята беше гадна. А, това не е крана стаята. Ето за това говорех! Просто не се... не губи ориентация. Опитвам се. Виж, то ти го дава така, че да мога да минаваш спокойно. Да бе, да, то така ще ми го даде, ама... мале, това е най-гадният спаун на чудовище. Колко лут изтървах! Не вижда, мисля, че е по-гаден. Минах го. Мале, че ти... Малко гличах. Аз за това спамех хето. Спамех хето, за да се отвори вратата. А, чакай, имаше нещо, го изпусна. Какво беше? Нищо нямаше. Имаше. А? Как ще е нямало? Батерии. Добре. А, такова за... пакетче за батерии, това е много добре. Да, ще мога да ги стаквам. Бате, стига с тия глупости, бе. Добре, играта ме тормози, определено ме тормози много. Не гледай. Не гледам, бе, споко. А, това нещо направи? Бих искал да го погледна, но знам, че ще получа... А сядай, натука ли съм? Не внимавах, не знам. Не мисля, че си натук. Провери ли има друга стая? Аз те репортира. Ами, аз мисля, че съм натук. Рис губи, рис печели? Окей, добре. Давай. Слизаме надолу. Обаче, доста труден рън ми се падна. Поне според мене за момента. Нищо, поне ще е интересен. Докато да умреш. 130, няма да умирам, бе. Ще умреш, няма да го финишираш днес. Обаче... нямаш опит. Да, има още много стай. Цели 69. Тури го в пакета, да има. Ти си много добре екипиран, за да го видиш. Къде? Долу, срата е, от долната част. А, чум чудовище. Мухи. Майната ви. Върлей. Това се, нещо не е наред. Да, знам. Мога да те влезе в шкаф след малко. Не бе, споко, мухи са просто. Ей, просто... звучи така. Брат, ага, те са истински чудовища! Върлей флеер! Ба, ти гадните работи. Да, да, ма сега искам да светна. Бутей. Чакай! Насам съм. Нали съм да съм? Майо тука дойде. Не бе? Не. А защо ми беше задраскано? 129, 130... 131, нали? Да. А... що ме питаш за толкова елемента? Дали не си пропуснал, да не си мил 132! Да, това трябва да е 132. Огни пакет... мале... чай само да видиме за хил евентуално. Или... oh, what the fuck, брат! Значи си 132 си. Дано. Аз бих заложил на 132, имаш лепенка. Бах ти скама. Не знам как не си на 132. Взимай и лепенката да бъде поемаш. Бах ти скама, брат. Не. И сега не съм и тука. Невъзможно е да си 134. Още такива. Добре. Те сигурно ще зачестяват. И си яш сега лепенката, защото не... чакай малко. 136. За малко щях да отворя. Но не забравяй, на 134-та си, така че спокойно. Ще се трябва да гледаш 134-та си. Сигурен ли си?
Да бе. А, чай. Нагоре. Да, трябва да събираме всичко, че положението е зле. Пичи, изяжеш ли лепенката, моля те. Добре, добре, айде. Дали нямаше пъса пъса? Огледай се хубаво. Добре, няма. Тя ми свършват. Съм към... Ти пускай нормалния фенер, ти като си сложил едно, те са отиши вече при него. Не е нужно да ги изхъбиш всичко. Настъпи яйце да, и да. Ги из... Такова, излюпи. Къде е стаята? Ми някъде където не я виждаш. Брат, ти ги разтъпва, че гледай си в краката. Не ги разтъпвам, те ме шибат! Еначи тъп. 137 кът... Мале! Бе, ти от тук си дошъл. Дали? Значи... От тук дойде. Да. Хайде сега почва да ходиш направо, докато не намериш 134. Чакай. 131, леле колко много. Едно голямо нищо. Има шкаф, може да има хил. Няма. Ще има банан, ще има. Мале, гадни шибани мухи. Върти го тоя кръг. Ай, включи го тоя фенер, бе, мори се. Ще ми изядат, бе, брат! Няма, тя трябва да свети. Тя трябва да свети, ето. 137. Не. 136. Оле. Няма! What the fuck? Бе, ти нали влезе в 133-та и това е... Да. Това е 133-та. Ето я. Ето я, бе. Нямало. Точно къде ти каза да пуснеш шибания фенер. Нямало. Не, аз ще умра, то... Нямам хил. Маш пръчка. Не! Тия се... Взимай, взимай направо. Чакай, че тия се телепортират. Те те следят и в други хил, стаи. 135, 136. Оли, Jesus. Това ако направят супер хард мод. Това е лошо. Аре бе. 137. Добре. Газ, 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 газ. Добре, ама не е добре. Не вече е по-добре. Ще се върна за тази лепенка, че ня взех. Ня взе ли? А, взех я? Взе я. Тя просто ти се добави към хелта. Ясно, 137, сега съм 138, нали? Да. Кво става, бе? Защо има? Нарочно ти спамва повече, стай да е трудно. What? Влезах в тапро. Вау. Ох, това не е добре. Май ще има чудовище вече. 138, сега съм 139. Лепенка. Така. Някъде има на тавана. Не. Тука. Така. Не. Чуваш ли го? Да бе, чувам го как реве. Това май беше смях. Остена това имаше шкафчета. Не, Дженце. Без дискам, без дискам, без дискам. Нагоре. Кво светна? Така... Да се огледам. Око! Наближаваш. Гонитбата. Дай поне нея да я минеш. И ще съм доволен от теб. 139. Това не знам защо го взех така. Е, не, то пак не ти е пълен хилта, така че няма никакво значение. Пълен е, пълен е. Не. Добре, как? Видя ли го? Да ти помогне. Аз не го видях, то беше в шипа. Е, браво, и тази лепенка замина. Е, ми е. 140. Не, сега ще има още лепенки, споко. Чуте, господ. Аре бе, стига флеяри бе. Пари не ви искам. Кво?
Батерия. Не. Те са ти пълни, трябва малко. Да, да, да. Служи го малко там да има. Директно на това. Гаси. 141. What, какво е това, бе? What? А, не, чакай, на камбана, това е тръба някаква. Мале, мале, той е светнала, чак другата врата. А. Почва преследването. Леле, той е се през мръсния канал излиза. Значи той е голяма буца лайна, така ли? Ми да. Ти си баца, скачай. Оу! И що ти свети, то ти свети пътя. Аха, видяхме колко ми светна. Е, уат, имаше камък! Накъде? А, той се тръгна? Жино обратно! Ти мина зад него. Трябваше да мина отстрани на колко! Трябва да следваш светлинките. Абе, вече знаеш, че има и грешен път, по който мога да поемеш. Да, да, аз си мислех, че камъка е запушил пътя! Ей, аз си го помислих. Брат, че си бръкна в очите, казвам ти, не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Еми, хора, за жалост, днес изобщо не беше на късмет, но мисля, че стигнахме по-далеч от предния път. Или как? Ти стигна. Ааа, няма ревайв, иначе бих се ревайв. По-далеч от... Не, не бяхме предния път. Чакай малко! Връщаме се в играта. Мале, Васко, pay to winner. Не знам за какво лафиш. Продължаваме! А, ти си сега, защото си плати да ти мине и стаята. Брате, знам какво ще мине, но това е нещо огромно! Аз бих го изял. Мале, как си изтърбуших, аз май умрех. Аз пак ще умра! Аз сега пак ще умра! Ти като живиш, дори не те пуска просто. На къде съм, бе? Не знам, бе! Аз затвори се. Брат, аз щях пак да умра. Виждам. Какво? Моля. Не трябва да минеш пъзела. Приятно пазълуване. 5-3-5 една. Това ще е лесно. 5-3-5. А. А, това ще е лесно. Само че сега няма майте ми. Най-гадното нещо, когато умреш. Аз ще умреш веднага и ще си изхабил 30 робък, все така. Да, знам. Той се оригва обаче. Но поне видя какво се случва след като през форин 101. Ето ми подсказва, брат, и кодовете, поне да не ми ги даваше. Какво искаш да не ти дава? Защо да не ти дава кодовете? Как ще го направиш без кодове? Е, за да си ги запомням сам. А, ти по този начин. Да. Сега ще бъде или на тук, ама на тук. Василе, моля те, стига си търсил неща, които не съществуват. Е, търся машината. Очевидно. Тя е същата машина. Раде? Пич! What? Къде е? Същата машина е! Така ли? Чак, аз не те разбрах, аз мислех, че ме блафираш нещо. Не е същата, бе! Някъде назад е май. Може. Се чува и по звука се ориентирай. Наобратно е. Аз си мисля, че тук нещо те ме изяде. Нали знаеш, че аз не знам на коя стая съм. Тук няма чудовища. Просто те мъчи да направиш пъзела. What? Ето това може да е навсякъде, бе, луд. Какво правиш? Да, играта ми казва същото. На долния същото. Етаж. Очевидно е на долният етаж.
А, няма лучо домище! Не мога да те хване. Аз не мисля така. Аз мисля, че точно може да ме изяде и да ме схруска. И сега ще издам звук. Виж го, колко ти издаде звук, не идва. Пъсът, пъсът, пъсът. Да бе, чуха, ма няма нещо... Къде е Б? Мале, това е... Паец. Но паец, но пагадаш. Добре, разбирам защо ми казват кола. Защото това е скандално голямо. Е, сега вече. Топа е един сложен код, как ще го запомниш, няма си идея. Аз се изгубих. Той идва май. Лично обратно си. Чакай, да бе, да, ма... Улици. Той е пред мен. Погледни го да го видиш какъв е хубав. Stranger Things. Виж го, че просто. Той само си минава, бе, пич. Той не те гони, наистина. Май са няколко. Аз вече се изгубих. В момент се връщаш просто. А, добре, върнах се в средата. Как се загуби тука, бе? Не можеш да се загубиш. Е, добре, то няма! Ма прави същата машина. Мисля, че замина. Айде! Фо? Той тук не мога влезе, бе, от споко. Има пипала за тази работа. Да, да, ма... Аз наистина не знам къде може отиди да е това. Отиди прави същата машина. Не става, бе, пише Б, сляп ли си? От бе, не те разбирам те, ама ти не намери дори една машина, то са няколко кода, 4 кода мисля, че бяха. Ей, сега ще намери машина. Само това да спре да се оригва. Не му пречи, не ти пречи оригнята. Ей, качваме се чак на третия етаж. Ай, той е някъде близо, бе. Просто е под тебе точно. Лад, водопад. Ама наистина са се постарали че кажеш, много. Че бяха скрили нещо много важно. Ако имахме ножиците в началото, леле. Напаси, Васко! Мале, то ти направи пиздолей. Лили! Мислях си, че е на долният етаж. Ясно знаеш, че е тук. Добре, опита се. Важното е, че се опита. До другия път, хора. 150-та стая, ей колко съм скипнал някого там. В средата стигнахме, трябва да видим как се минава това и къде са уния машинки, че дам, трудна работа. Надявам се този епизод да ви е харесал, ако е така искате още една Doors 2, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао чао и до утре.